И здравейте хора, аз съм Барли. И това е следващия епизод, който вече е четвърти епизод, така си мисля. Да, четвърти е. И днеска ще ловим риба, тъй като ще ме видите, че аз съм вече железен. Аз съм вече с желязна броня. И както ви казах, в следващия епизод вече ще съм с желязна броня. И така и съм. Сега, днеска ще ловим риба, както казах. Но, тъй като се стъмва, на следващия ден пак ще ловиме. То виждате, аз съм направил и въдица. Така, това са команди, които съм написал. Даже ще има и команди, но не съм читвал нищо, все пак. Все пак игра на нормал. Така. Сега, така ще изчакам малко. Защото преди малко за малко да лова риба. И нека дойде рибата. Да видим. Колко ми се стана най-тъпто нещо. Искам да виждам малко. Някой зад мен? Не. Да, риба ми се впадна. Сега отивам да си проверя малко нещата. Във всеки случай. Така. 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 Значи аз първият тоест само един път убиха 3 вещици. Уич. Така да се каже. Вече ще убиваме и вещици, така имах предвид. Понякога, защото днес убих 3 вещици. Едната беше в пещерата, другата не знам сега къде. И сетая. Няма да говорим за монстъри за сега. За други неща. Днеска няма да копаеме така, като пак ми се впадне. Може да ми се впадне стъкленица с вода, тъй като аз имам с стъкленица. Също ми се впадне. Айде, Шарон. Повършиш. Хора, да знаете, че аз днес смених самата игра да е на английски. Не знам я защо. И както виждате, аз съм на 20 левел. Не можех да взема. Така. Се пи. Само се плуват. Така. Чакаме.
Пак те хванах. Малко трябва да изкупая. Така да направим едно дъно. До тук, поне. Ще изкупая двете или три, може. Значи те са малко. Така. Чакай, влеса с под водата. Изкопавам дълно в момента. Така, не се отдава. Така. Мисля, че е достатъчно. Я да видим сега. Става си. Не е достатъчно. Ще се направя едно пътче. Трябва да мъна това дъно тук, дето виждате тези блокове. Така, минах го. И сега да видим дали ще е по-добре така. Добре. Той ще чупа сега по-добре ще. Така. Така, хванах една сготвена риба. Да, сготвено е. Не можах да изкарам. Така. Хора, да знаете, че почти целият клип ще е ловене на риба. Това е една сурова риба, хванах аз. Що? Още една. Такава сурова риба имах предвид. Още една хванах. По-добре да са сготвени или аз ще ги изпека. Тоест ще ги сготвя. Най-тъпата риба. Която имам идея да ги изхвърлям тея... Не знам как се казва. Да ги изхвърлям във водата. Ето още една. Сурова риба. Колко вече сурови риби имам между 4? Така.
Добре, нека да изпечеме останалите свободни риби, които фанахме. Добре. Ще се направя два пътища. Така имах предвид. Така. Тук трябва да бъдат равни до някъде. Е така. Супер. От тук ще мога да си хвана рибата. Рибите. Така. Сега ще спека рибите. Защо ли път не? Да. Сега ще си приготвям за спане, въпреки че още хубаво не се е стъмнило, така че в момент ще трябва да легна. Става се още. Добре. Да. Така. Те так може да се изпекли, мисля. Не. Остават две. Да видим. Ще прибера това нещо. И стъкленицата. Айде, готово. Ето, достигнах едно положение. Постижение. Сготвена риба. Така. Ротън фръш. Трябва естествено. Така. Мисля, че имам достатъчно неща. Нищо, че нямам емералда. Все пак това е редкия скъпоценен камък. Имах предвид в самата игра. Мисля, до края на клипа още да ловиме риба. Само с готвената. Така, това ще се моята рибата, която аз готвих. И след до края на клипа да ловим още една риба, тъй като бързо времето в моята програма. Взех ли я, бе? Защото моята програма се казва Screencast все още. Ако някой познава иконката, може да и знае иконката, но всеки на тази програма я знае. Но сета. Казах на който не знае тази програма. Ето това. Рибата. Сега за последен път. Хващаме. Така, ще трябва сега по-бързо. Точно като казах бързо, дойде рибата, за да я хвана. Добре, хора. Днеска клипът ни, понеже беше да ловиме риба, имах предвид през цялото клипче. На някой може да ми е интересно, но все пак се надявам да ви е харесало. Ако искате, се абонирайте и чао!